Здравейте, аз съм Теги. Това е първият ми влог. Ще кажа няколко неща за себе си и после ще започна по темата, която съм избрала. От Елин Пелин съм, свиря на тромпет, на 16 години съм, 9 клас съм в 31-во и мисля, че стига толкова. Като за първа тема съм избрала да говоря за Фейсбук, защото това е нещо много социално и всеки от най-малките до най-старите го използва. Фейсбук общо взето за мен няма никакви плюсове, освен един, който е, че може да се свързваме с хора, които са далеч от нас и тези неща не могат да станат по телефона или по друг начин. Всички други минуси, или така мога да ги нарека, са когато влезем в Фейсбук да видим поредното момиче, което се е снимало полуголо в огледалото, поредното момиче, което се е сбило с някого и е решило да се възгордее, като го качи под формата на видеоклип в Фейсбук. Момичета и момчета, които ядат нутела на гифчета, досадните покани за глупавите игри и какво още всъщност. Да, в Фейсбук може да намразиш хора, които виждаш всеки ден. Например, Tumblr може да заобичаш хора, които никога не си виждал. Можеш да разбереш кой се е оженил, кой се е развел, кой с кой се е скарал, кой с кого е гадже и общо взето да. Така че просто не виждам смисъл. Не искам да забраня на никого да влиза в Фейсбук или да се сърди за това, което казвам. Просто всеки има право на мнение и има право да го изразява. Аз изразявам моето по този начин. Вие може да кажете вашето в коментарите отдолу или просто да ме попитате в линковете в канала ми. Аз също имам Фейсбук. Влизам там, защото по този начин се свързвам с мои приятели, мои близки хора. И общо взето, просто от всеки човек има Фейсбук. Кои го използват повече, кои по-малко. Аз лично не съм от Фейсбук феновете. Аз повече харесвам Twitter, Tumblr, Instagram. Но това е, както казах, мой личен избор и мое мнение. Не мога да съдя никой, който харесва сайта, който не го харесва. И общо взето, да, в смисъл, изразявайте мнението си, това е най-важното. Не се съобразявайте с чуждото, не се опитвайте да бъдете такива, каквито не сте, защото рано или късно това ще се окаже една огромна грешка. Случвало ми се и говоря от личен опит. Никой друг не може да решава какви да бъдете или какви искате да бъдете. Всичко е във вашите ръце. До следващия път. Чао от мен!